Извинявай. Съмнява брата. Аз снимам. Давай! Давай, бате! Вика, давай, бате. Вика, давай, бате. И ме ма заболя врата, ама. Давай! Извикай, давай, бате. Тъпчета. Давай! Ох, заболявам врата. Чакай, Славея, чакай. Ти пък иш не извика, бе, косе. Искаш ли ти? Искаш да скочиш ли, татенце? Не може. Не, тати, не. Мама, не. А как тръгна тази долу, сега ще се превърнеш в прави кълбо. Ама това го спря. Коси, я разшири ръцете малко да те снимам. Да. Не, искам тук на още една пещера има да я видим. Има една пещера да я видим. Обърни се насам. Можеш ли да управляваш? Сега да нацелиш копривата точно. Как беше, Косе? Косе, погледи да обърни се да снимам. Славече, и ти се обърни. Косе, обърни се. Къде отиваш? Айде, тръгвам.